Нова фитнес-мания тресе България. Тя изглежда почти по същия начин, по който звучи. Кенгуровите подскоци под звуците на модерна музика се превърнаха в тотален хит за летния сезон. Ако обичате да сте различни, падате си по танците, шоуто и нестандартните разходки в парка, то кенгуровите подскоци са точно за вас. Първият прототип на кенгуровите крака е произведен преди над 30 години в Унгария. Първоначално идеята на обувките е била да служат за рехабилитация на контузени атлети. Тази концепция е доразвита от швейцарски бизнесмен, който се фокусира върху удобството и дизайна на обувките и ги вкарва в спортната зала. Фокусът на днешната тренировка пада върху програмата на закрито. Фактът, че не ви бива в танците, не трябва да ви притеснява да пробвате уменията си на кенгуровите обувки. Друго важно нещо по отношение на този вид спорт, което е полезно да се знае, е, че обувките издържат човешко тегло в две категории – до 80 и до 150 кг. Идеята да нахлузите подобни обувки сигурно ви се струва смущаваща, но пък ползите от това са наистина много и те са свързани с подобряване на зрението, сърдечната дейност, намаляване на мазнините в тялото, укрепване на мускулатурата и много други.